от все по-малко по-различен начин. Ще дам думата на един специален гост на нашата тържествена сесия, който е заслужил призът Будител на България и който имам удоволствие в момента да ви представя. Димитър Гилев е историк, учител по история. Завършва висшето си образование степен бакалавър в Пловдивския университет. От 6 години е учител в СУ Димитър Петър Берон, град Свиленград. През 2018 година създава проекта Древна България, интернет платформа за популяризиране на българската история. Димитър е автор на над 2500 статии и видеа на историческа тематика, а проектите му се гледат от милиони по цял свят. През 2021 Димитър е избран за любимец на България, през 2022 става Будител на годината, а през 2023 удостоен с титлата Достоен българин. През учебната 2022-2023 Димитър е удостоен с приза Учител на годината за община Свиленград. Заповядайте, господин. Уважаеми господин кмете, уважаема госпожо председател на Общински съвет, уважаеми гости, скъпи граждани на град Съединение, благодаря много, че съм тук, благодаря за поканата. За мен е чест и удоволствие да ви поздравя относно вашия празник на града и празник на също така и цяла България, защото отбелязваме нашето съединение. Простете ми, ако ви говоря в следващите минути като учител, защото такъв съм си по призвание. Няма да чета от листове, тетрадки и папки, ще ви говоря от сърце и душа това, което аз изпитвам, чувствам и мисля за съединението на България. То започва още с подписването на Берлинския договор. Един договор, който разкъсва България на няколко части, непосредствено след нашето освобождение от турско робство. Първите опити за съединение са още от есента на 1978 година с Кресненско-Разложкото въстание, първата съпротива срещу Берлинския конгрес. След това 1880 година има нови опити. Комитетите Единство, които се създават в княжество България, в Източна Румелия от революционни дейци, политици, свещеници, учители, общественици. И така стигаме до 1885 годината, в която един народ, считан до преди 7 години за едва ли не изчезнал от великите сили и от цял свят, този народ напомня за себе си. Напомни, че е още жив и е тук. Че българите са изправили гордо глави в търсене на своята свобода и национално единение. Защото обединението е по-скоро физически процес, а единението е духовен. Според мен на нас не трябва единение, както тогава, така и сега. Обичам да правя аналози с сегашно време, защото много пъти съм казвал и пред моята аудитория, и в проектите, които правя, че времето, в което живеем днес, е идентично с онези времена на възраждане на българския народ, на обединение, на свобода. Град Съединение, или тогава село Голямо Конаре, е незаслужено и нечестно оставено извън учебниците по история. В някои издателства се споменава с едно изречение, в други го няма. А тук се случва първата заявка. Директна, смела, дръзка за съединението на княжество България с Източна Румелия. Българският таен централен революционен комитет с председател Захари Стоянов и много други български общественици, герои, като Иван Андонов, като Георги Странски, Димитър Матевски и още много други, решават, първоначално идеята е била акцията да се извърши за
обединение на Македония и Източна Румелия с княжество България, но в последствие, в края на юли 1985 година, се събират дейците на съединението и решават да се действа само за Източна Румелия, която трябва да се обедини с княжество България. Решено е съединението да се обяви на 15 септември 1885. Но бунтовният град Панагюрище избързва. На 2 септември местни младежи в напълно неорганизирана акция, без никакъв план, започват да крещят по улиците долу Румелия да живее княз Александър I Батенберг. Това вдига страстите в много точки на България и се решава, че трябва да се избърза с плана. Един от хората, които взимат нещата в свои ръце изключително бързо, това е Продан Тишков, останал в историята като Чардафон Велики, който като учител, пак ви казвам, не заема достойно място в учебниците по история. Той се отправя към Голямо Конаре, където е едно революционно средище. Град Съединение има много богата история на будни българи не само от Възраждането и от новата ни история, а и от средновековието и от древността. Тук е център, един от центровете на българщината в България. Не го казвам, защото имате празник, и не го казвам, защото съм поканен тук, а защото това е истината. Когато Продан Тишков пристига в Голямо Конаре, той е предварително знаел, че тук ще постигне успехи с революционното дело, защото в Голямо Конаре имало много от царатниците на Левски, имало е поборници за свобода, имало е просветени хора, богати хора, които след това ще станат и национални герои във войните за национално обединение. Той е знал, че тук ще намери подкрепа. Когато пристига в Голямо Конаре за сравнително бързо време, историята е много дълга, но успява да събере стотици души в подкрепа на съединението. Планът е бил от тук с чета да се обиколят селата, околните и да се тръгне към Пловдив. Има много голяма предистория за това как да се извърши точно съединението. С чети, които нахлуват, влизат в Пловдив и свалят генерал-губернатора, или да се действа заедно с милицията на Източна Румелия. Взима се правилното решение милицията и четите да се обединят. Това е изключителен акт на единение вече. Тук говорим на духовно ниво. В Източна Румелия 2/3 от населението са българи. Езика е български, правителството е българско, всичко е българско. Съединението е ясно още от самото подписване на Берлинския договор, че ще се случи. То е готово, заложено в съзнанията и в сърцата и душите на българите. В Източна Румелия живеят около 800 000 българи. В княжество България са над 2 милиона. То е ясно. Затова мисията на Чардафон Велики и на неговите съратници е изключително лесна, защото съединението вече се е случило в сърцата на хората. Просто трябва лидер, който да ги поведе. Така и става. Стотици души потеглят от Голямо Конаре. Различните източници описват различни бройки, но над 300 души тръгват от тук, минават през околните села, събират се около 800 души, които потеглят към Пловдив, където пък ги чакат хиляди. Недялка Шилева, една жена, която също остава под прахта на забравата, за съжаление. Тя е една райна княгиня в Съединението, която ушива знамето на Голямоконарската чета, която въоръжена до зъби отива пред конака в Пловдив и е поставена задача от народа, който се е събрал пред конака, тя да изведе с ескорт през Пловдив сваления от власт Гаврил Кръстевич. И когато Захари Стоянов и Иван Андонов влизат в конака, Продан Тишков е пристигнал, милицията с Данаил Николаев. Всички, които са били съпричастни към това дело, и военни дейци, абсолютно всяка една прослойка на обществото, са пред конака. Иван Андонов и Захари Стоянов изкарват Гаврил Кръстевич, който е бил доста възрастен по това време. Извеждат го навън, на една карета го чака Недялка Шилева. Момиче, годиница на
Продан Тишков. Въоръжена до зъби стои на каретата. Иван Андонов казва на Гаврил Кръстевич: Ваше благородие, трябва да се качите на каретата и това момиче да ви ескортира из Пловдив. Да се види от всички, че вие сте свалени от власт. Всички викат: долу Румелия, да живее княз Александър I в Батенберг, да живее България, обединена България. Гаврил Кръстевич възмутен, и той си е българин човека, искал е съединението да се случи, и той точно това казва. Въпреки че с доста негови действия пречи на съединението, но като управител, не случайно Захари Стоянов го нарича Треперко паша. Съобразява се с султана, с руския император. Бил е страхлив човек, но в крайна сметка приема съединението и той казва: добре, съединение, и аз съм българин, но защо такова унижение да ме ескортира жена? В лицето на Недялка Шилева. Тогава Иван Андонов и Захари Стоянов му казват: такава е волята на народа и ти трябва да се съобразиш. И така Недялка Шилева ескортира пред гражданите на Пловдив Гаврил Кръстевич. Всички виждат, че съединението вече е факт. В резултат на общите усилия на Голямоконарската чета, която, между другото, в интерес на истината, до независимостта на България, защото аз като историк считам, че нашето възраждане завършва с независимостта, поради много фактори. Аз мисля, че Голямоконарската чета е всъщност в топ 3 най-големи чети в историята ни изобщо. Друго, което можем да кажем за този подвиг на голямоконарци и на околните села, е, че представете си в какво време са живели те. Постоянен страх, че ако се изправи срещу властта, а плюс това стане е минало само преди няколко години, че може да има клане, че може да има преследване, убийства, несправедливости, може да ти отнемат имота, да ти запалят къщата, ти си в пределите на Османската империя. Всичко твое е всъщност на султана. Тези хора са оставили семейства, имоти, пари, занаяти и са тръгнали в името на една свята кауза. Съединението го наричам най-святата революция на новото време. Защото тя е обща, българска, тя няма противници. Съединението противници няма, освен някои... Винаги има предатели, знаете. Дори министър-председателя на княжество България, Петко Каравелов, казва следните думи на Батенберг: Ваше Височество, позволете ми да мина Стара планина и да избеся всички, които искат да нарушат Берлинския договор. Така че най-висшият ни политик е против съединението. Но Батенберг слуша Стамболов, който е до него, и го съветва и му казва: Ваше Височество, пътищата са два. От тук през Дунав и в Австрия към срам и позор, а другият е от тук през Стара планина и в Пловдив към слава и чест. Батенберг го послушва, идва в Пловдив, приема да се нарича княз на българите и официално това случва на 8 септември с декларация, прокламация на княза. Съединението е най-святата революция. Защо? Защото е осъществена без никакви външни намеси, без никакъв фактор, от която и да е друга велика сила. Ние си го правим сами, българите, без никой да ни помага. Сами го осъществяваме с цената на минимални жертви. То се нарича най-безкръвната революция, защото жертвите са 7. 138 години по-късно, след съединението на България, драгоценни на нас територии остават извън отечеството. Това са Македония, вече я направиха държава отделна. Това е Одринска Тракия, Беломорска Тракия, Северна Добруджа, Западните покрайнини. Това са изконно български бащински територии. Съединението остава последната успешна революция на 19 век. Но тя дава ясна заявка на целия свят, че българите и България са още живи, че те са възродени, че са свободни и че няма да се съобразяват с никой от великите сили, с никакъв външен фактор. Предателска Сърбия ни напада в гръб веднага след съединението. Разбиваме безапелационно сърбите, с което блестящо защитаваме тази революция. Следва независимостта и Балканската война, безапелационно спечелена от българите. Това всичко, знаете ли на какво се дължи?
на възпитанието, на възрожденското възпитание, което са имали нашите предци, което днес го няма, за съжаление. И за това виждаме в какво положение се намираме. Всеки трезво мислещ го осъзнава. От Голямо Конаре до Пловдив са колко? Няма и 30 км. 20 и няколко, да. Това е един поход на българщината, едно обединение, чест, дълг и слава. Аз благородно ви завиждам, че сте родени тук, че живеете тук, работите тук в Голямо Конаре. Изключително много събития са случили тук. Между другото, много ваши съграждани участват в войните за национално обединение, били са съратници на Левски. Имате много с какво да се гордеете. На пръв поглед малка община, но иначе голяма по заслуги. Национален мащаб. Благодаря още веднъж много за поканата. Мога да ви говоря до утре сутрин, но се усещам, че ставам многословен. Честит празник и ви желая всичко. Благодаря на господин Гилев от мое име, от името на Общински съвет. Искаме да ви подарим един скромен подарък. Много благодаря. Много благодаря. Уникален. Много ми харесва. Благодаря ти.